Здравейте, вие сте с Димна завеса. Днес се включваме извънредно, защото Швеция обяви за още един пробив по трасето на Северен поток. С него стават вече 4, като това прави двете тръби, Северен поток 1 и Северен поток 2, напълно неизползваеми в следващите няколко месеца. Не е ясно дали те въобще ще могат да бъдат възстановени. Ако ремонтите не започнат незабавно, има голяма вероятност целите тръби да се напълнят с морска вода и да бъдат напълно повредени, така че никога повече да не могат да бъдат използвани. Освен всичко останало, днес за първи път се появи и една нова информация. Макар че тя се прокрадна още в понеделник, когато за първи път чухме за тази авария, тогава все още властите в Дания, които първи съобщиха за течовете, не бяха много сигурни за какво става дума. Малко по-късно, шведската сейзмологична служба обяви, че са регистрирали 4 взрива в територията на Балтийско море и съответно днес вече и властите в Германия, и властите в Дания заговориха за това, че най-вероятно става дума за саботаж, за терористичен акт, който е прекъснал газопровода. Ситуацията е доста сложна, защото по този начин към Европа вече има само един газопровод, който може да доставя газ от Русия. Става дума за газопровода Суджа, който минава през територията на Украина и към момента той може да вкара към Европа и евентуално към Германия едва 42,5 милиона кубически метра газ. Докато още от 11 май другата връзка, която минава през Украина, тази през Сухрановка, е напълно затворена от украинските власти и не е ясно дали въобще ще може да бъде отворена и тя. Така че ситуацията с горивото в Европа и въобще с нашата икономика, нямам предвид българската, европейската като цяло, става изключително сериозна. В Германия в момента разчитат единствено на започнатите от тях плаващи станции за разтоварване на втечнен газ, като не е ясно за колко време те биха могли да бъдат довършени. Ако се интересувате от тази тема, може да гледате другото ни видео, в което адвокат Тонев говори по тая тема. Така че от тук нататък вече категорично, за огромно съжаление, може да чакам, да кажем, че Европа я чака една студена зима, ако не дойде от някъде някакво невероятно решение. Стигаме до въпроса, кой може да има интерес и кой би могъл да направи нещо подобно. Интересното е, че всъщност Европейския съюз и част от специалистите към Европейския съюз казаха, че вероятно към този случай е съпричастна някоя държава. Защото такава сложна операция трудно може да бъде проведена от просто едни обикновени терористи. Тоест, тук говорим наистина за акт на държавен тероризъм. Версиите, естествено, които изплуват, са две. Веднага може да ги назовем. Едната е Русия, която иска да спре въобще достъпа на газ за Европа, евентуално. Другата версия, която за момента на мен ми се струва по-вероятна, са Съединените щати. Има няколко причини за това. Може да започнем с чисто икономическата причина. Загубите само от изтичането на всичкия газ в Балтийско море, загубите за руските компании ще бъдат между 900 милиона и 2,1 милиарда долара. Само от газта, която се намира в тръбите. Не говорим за евентуалното разрушаване на тези съоръжения. Освен това, по този начин Европа вече ще приключи напълно с зависимостта си от руския газ и ще бъде обвързана с доставчиците на втечнен газ, което в нашия случай означава най-вече Канада и Съединените щати. Естествено, не е ясно те какви количества биха могли да доставят от това гориво.
В Русия, естествено, веднага тиражираха тази версия за съпричастността на САЩ. Включително Външното министерство отправи официално запитване към Белия дом за една заплаха, която отправи президента Джо Байден още през февруари след началото на операцията на Русия в Украина. Тогава той каза, че ако руските танкове навлезат на територията на Украина, с Северен поток ще бъде свършено. Така че естествено руснаците в този случай използваха веднага това нещо и категорично обвиняват Съединените щати за тяхната съпричастност. В руските медии се говори за това, че е имало американски хеликоптери на американските военноморски сили, които са летяли в този регион по същото това време. Всъщност всичките аварии са в териториалните води на Дания и на Швеция, което създава доста така сериозен проблем. Датските и шведските власти, включително и Германия, са започнали разследвания. Русия вече е започнало също разследване по тази тема. Да се надяваме, че шведите и датчаните ще успеят да намерят нещо. Това, което изглежда за сега по-скоро вероятно е тази цялата операция да не бъде разкрита, т.е. да не стане ясно кой стои зад нея. Това ми се струва най-вероятен изход, защото в общи линии тя наистина е изключително сложна, но може да бъде осъществена вероятно и от много добри наемници, които да са се справили с тази операция. Трудно е да се каже сега. Всеки случай от тук нататък това ще е повод за двустранни нападки както от Вашингтон, така и от страна на Москва, без абсолютно никакво съмнение. Но крайният резултат от всичко това какъв е? Крайният резултат е, че Европа ще остане без гориво. Крайният резултат е, че европейската икономика ще бъде напълно подкопана и от тук нататък ние ще станем свидетели на реалния, най-накрая ще разберем кой е реалният губещ от тази война, защото в този случай, конкретно чисто икономически, можем да видим, че и Съединените щати и Русия могат да изведат дивиденти. Съжалявам да кажа това, но ние се превърнахме в бойно поле и смятам, че е крайно време нашите политици да тръгнат да търсят дипломатическо разрешаване и максимално бързо приключване на конфликта, за да може да се върнем към нормалността и да се бориме и с задаващата се глобална икономическа криза, която тепърва ще става още по-сложна. Гледайте ни в YouTube, на нашия канал, там има доста по-подобни анализи. Следете въобще изявите ни, ще се включваме доста по-често, има голяма вероятност и утре да се включим, когато ще имаме повод да коментираме вероятно присъединяването на Донецка, Луганска, Херсонска и Запорожка област към територията на Русия, вече официално обявено вероятно от руската държава. До скоро!